И какво става, хора, аз съм Ники и в този епизод ще ви дам малко информация за скоростите. Кажи колата, където я караш. Ето ги колата, където я карахме. Ще се върнем след... Она е синята. Да, Опела, ще се върнем после, ще ви ги покажем. Така, значи, който иска да му даваме частни уроци, да напише в коментарите и всеки клип ще показваме по нещо. И някой в коментарите пишеше, защото не сме карали ние тази кола. В смисъл, защото Марио не ги е карал. Марио караше колата, после след това аз карах колата и то сам. И добре, сега ще ви дам малко информация за скоростите и за колата. Значи, палите... Нищо. Значи, палите колата и натискате... Натискате съединителят, след това съединителя и спирачката натискате и спирачката ги натискате, за да не тръгне колата, ако ръчната е пусната. След това първа се включва ето така. Значи палите и за да превключите на първа, трябва до края да натиснете съединителя и не само при първа, и при всичките скорости. Натискате съединителя до край и първа към вас и напред. Ето към вас и напред. Ето така. Към вас и напред. Така се включва в първа. Първа е само да тръгнете. След това колата като прави така. Първа. Вече трябва да се превключи на втора, защото ако не превключите, колата ще угасне. И така. Втора е назад. Не дай се спускаш, защото ще паднеш. Втора. И трета се включва така. Така и така. Така се включва трета. Добре. Юке, стой! Стигнете вече. Първо, да бе! Трета се включва напред, надясно и пак напред. Така. Пам, пам и пам. Може направо така. Може натам към десния ъгъл, защото нали така пак се буте. Бом. И може и направо така. Да. Да. След това четвърта се включва само назад. Пета се включва абсолютно същото като шеста. Така и така. Задната се включва силно, много силно към вас и напред. Като първа. Да, като първа. И добре, хора, това беше от този епизод. Дайте лайк, ако ви е харесал. Напишете в коментарите, ако искате да ви даваме частни уроци, аз и Марио. И да, това беше от този епизод. Да. Сега ще спра на пауза и после ще се върна да ви покажа колата. До скоро! Добре, хора, няма какво да правя, затова ще направим клипа малко по-дълъг и сега ще заснема как отиваме до Чичо, да вземем на сестра ми таблета, защото Чичо и прави някаква регистрация в Google Play, защото иска някаква регистрация, не знам какво, не знам защо. Да снимам ли, Юке? Да. Ама аз не снимам. Здравейте, хора! Ама аз не снимам. Майкапо се снимам. И здравейте, хора! Днес ще правим... Мълчи и ще правиш пръчки. Добре, хора, почти стигнахме. Тук живее Марио и Толчо. Те са брати, ако някой не знае. Аз и Юка сме брат и сестра. Пара. И тук при Чичо има малък ремонт. Ари, идви. Сега постъпали. И стигнахме днес. Както виждате, има ремонт.
Прескочи този кабел, Юлка. Има ли някой? Не, ще взема ключа. Чакай малко хора, изчакайте само за момент да намерим ключа. Не. Къде е ключ, бе? Сигурно в тази купка. Не. Хора, ключа го няма. И значи са излезнали някъде. Да, значи... Чакай да видим да не е този ключ. Как да не паднеш. Ох. Намерихме ключа. Ама не е той, сигурно. Той. Да пробваме този. Не е този. Факърс. Не е този. Този. Чакай, ма пък има. Бей. Не. Слези, бе. Ева, много ключове, бе. Ма не е то, ма чакай, ма. Не е този. Дай то, къде ти викаш. То. Дай. Добре, този влезна, но... Ключа го няма. Взел се.